Вихра, виж мечето. Друго. Ето и другото, да. Чакай да го откача. Айде, покажи го. Годи. Долу и го покажи да го види. Долу пред лицето. Да го видя, така, мам, покажи го. Вихра, виж какви мечета ти показва кака Мария. Да. Манджичката я прибрахме. Ела да си играем с Вихра сега. Това е защитата, но не можеш да го махнеш. Вихра, виж мечетата. Покажи ми мечетата. Вихра, кажи Вихра, виж мечетата. О. Бокуче ли имаш? Вихра на главичка. Годи. Няма да ги слагаме там. Дай ги там да се играе, пред нея ги служи. Люди. Така. Това е топка защита. Чакай, че Вихра вече е гладна, а? Гладна ли е Вихра, ме? Я питай, Вихра, гладна ли си? Гладна ли си, Вихра? Питай я. Има сополка ли? Ти нямаш вече сополка. Нямаш. Мария е здрава. Не е болна. Вихра, кажи нещо, мама.